Healthy Weekend започва с усмивка и с рубриката Красиви отвън и отвътре. Днес продължаваме започнатото от вчера, а именно красотата отвътре, с Ценка Местанска. Благодаря ви. Добро утро на всички. Желая ви един прекрасен ден. На вас също. И на зрителите ви, разбира се. Надявам се да сте започнали с усмивка деня. И с, разбира се, моя анонс. Аз съм млада, здрава и красива, богата и щастлива. Аз започнах именно така сутринта си, така че се надявам и зрителите да са го направили. А нека да продължим от там, откъдето приключи именно вчерашният ни разговор. От това интересно нещо тук, за което нямам търпение да разбера повече. Това е една паяжина, както виждате. И тая паяжина има много голям смисъл. Това всъщност е модела на здравата клетка. В Москва завърших лингвистично-квантова генетика, което означава, че нашите клетки говорят помежду си. Нашите клетки общуват, предават се сигнали, а хромозомите пък в ДНК комуникират чрез изречения и чрез звуци. Разбира се, не на това ниво на мозъчната дейност. А гледайки, наблюдавайки здравата клетка, вие предавате тази информация или този резонанс на клетките, които имат нужда. Защо? Защото когато изпитваме негативни емоции, ние разрушаваме тази паяжинка и всеки е виждал скъсана паяжина. Нали? Точно така. И когато започнем да се лекуваме, дали ще отидем на санаториум, дали ще използваме мисловни модели, няма значение, резонанса в нашето тяло просто зашива тези нишки и оздравява човек. Тоест ние се лекуваме чрез мисълта. Точно така. И много често хората не вярват. Те просто казват, какви са тия работи сега, трябва да гледам тая клетка и да оздравявам. Лично аз се излекувах от доста тежко заболяване. Те са различни. Могат да бъдат малки, да се лепят по тялото, по специални схеми, разбира се, и може да се наблюдават също. Това е наистина невероятно като квантова генетика и като лингвистично-квантова също. Тези самите трептения и резонанса трябва да бъдат в определена частота. И наблюдавайки 10-15 минути, моите студенти започват да чувстват затопляне в тялото. И то къде? Точно където е проблема. Това е голяма тайна на квантово ниво. Бих опитала и аз, за да видя какво ще почувствам. Не казвайте опитвам. Възнамерявам да го направя. Възнамерявам да направя. Благодаря за поправката. Така трябва. Опитвам, Вселената се казва, опитвай се колкото искаш. Важното е да правим. А когато зададете заповед на мозъка, той обича заповеди, обича действията. Малко към тези навици, които имаме, така не обръща много внимание, но когато зададем правилно командата, вече действа невероятно силно. Говорейки за команди, за лечение, няма как да не отключа и вратата на един проблем, който в момента е доста нашумял, именно паник-атаките и проблемите с самите нас, които реално се случват се възоснова външни фактори, но в крайна сметка ние сме тези, които трябва да контролираме ситуацията, поне според мен. Разкажете вашето мнение, как хората да се справят с бърнаут синдрома, с паник-атаките, с стреса и с натрапчивите мисли, ако... Въпросът е много уместен. Защо? Защото страхът и паниката в днешно време е уникално силен. И наистина завишиха се много пациенти, които ми се обаждат с такъв проблем. Дори вече и деца, и тинейджери. И когато намериш корена, то това е моята работа, след удърсач съм, като кучета търся. Когато намеря корена, защото всяка паника атака е провокирана от различни причини. Тоест, аз търся причината, следствието е ясно, паника атака. Веднага се усеща това, как да ви кажа, безконтролно поведение на хората, а те трябва да знаят, че страхът се освобождава от тялото.
чрез специални техники, методи. Той се освобождава и се замества със спокойствието. Наистина се замества със спокойствие и смелост. Безстрашие. Защо? Защото има и много по-тежки моменти в живота. Здрав дух, здраво тяло. Защо повечето хора правим грешката да смесваме духа и тялото? Имайки дори и паник атака или бърнаут, повечето хора изпадат в мисли, че се случва нещо с тялото им, не осъзнавайки факта, че всичко е в съзнанието. Как да разграничаваме? Много пъти във всяка моя лекция и семинар аз споменавам като важна, не споменавам, като важна точка храненето. Храненето е много важно. Значи ние даваме на тялото си сила, на духа си сила, а това е едно, трите заедно са уникален състав, тяло, дух и душа. Просто трябва да се научим, че епигенетикс, науката, казва 98% от болестите са на емоционална основа. 2% действително могат да бъдат или генетични, или някакви физически проблеми. Но трябва да се грижим за емоционалното тяло първо, за да не е здраво физическото тяло. И храненето тук е много важно. Алкална храна. Какво бихте казали за храненето? Да. И в книгата го пише много интересно за алкалната храна. Трите ата са много важни за мен. Алкална храна, алкална вода и алкални мисли. Тоест, всичко, което консумираме, трябва да забравим junk food, трябва да забравим тлъстите меса. И плюс това, аз не съм толкова за месото. Аз не ям месо. И пия много прясно мляко, козе. И когато кажа и предупреждавам, че за бъдеще това е истината, чистата храна, то ми мирише, не мога да ям козе мляко, не мога да ям козе сирене. А това е много важно. И се редила една опашка за козе мляко и всички жени ме гледат, ами вие от какво сте болна? И аз казвам, аз не съм болна, аз съм здрава. Ами тогава за какво е козето мляко? Хората не осъзнават, че именно превенцията и грижата. Когато вече са болни, да, тогава почват да търсят козе мляко, защото така им е казано. Нека да направим следното. Нека да погледнем това тяло. Колко е красиво, колко е хубаво, че то ни носи към работата, към успеха, към срещите, към романтиката, към екскурзиите. Последно място, като че ли се отделя на тялото. Ето, с децата, къде са салоните, физкултурните салони? Или влизаш в някакъв тъмен салон и детето няма желание дори да се движи. Ето, обездвижиха се децата. Ние оттам тръгваме. И храненето, храната, която консумират. И искам да направя един апел. Мили хора, храната е много важна. Храната понякога път определя мисленето. Още като видя какво е човек, мога да кажа какво мисли. Прекрасен финал. Времето неусетно излетя, а толкова много ми се искаше да поговорим и за дисковете. Да, това са уникални. Но може би ще го направим в следващата ни среща, а зрителите могат да намерят цялата информация и всичко, което около теб в социалните мрежи. Благодаря ви за участието. Много благодаря за разговора.